Здравейте, приятели! Ето ми новия авокат, да се похваля и аз. Искам да ви разкажа една случка, която ми се случи преди няколко седмици. Значи при мен в болницата дойде една жена, която е на 88 години, била е учителка и живее в 9-ти квартал на Дружба. Болницата се намира на Георги Кочев 8А окръжна болница. Та дойде при мене. Беше много студено и ветровито. Тя, като гледах, определено имаше някакъв тремор, че малко се полушваше така и беше само бастунче. Тази женичка се казва баба Цеца. Много съм и благодарна, че тя милата беше отделила 20 лева от пенсията си да ми ги даде, да ги сложа в сметката си, за да ми помогне. А другата случка, която ме потреси също страшно много, беше пак един възрастен мъж, който е в дом за стари хора. Той пък ми направи дарение от 50 лева милия. Той е в дом за стари хора, доколкото знам, на гара Орешец. Община Димово, Видинска област. Се казва Симеон Илиев. Този човек ми дари 50 лева от пенсията си. Това определено са човеци, защото хора много, малко човеци. Много съм им благодарна на тези възрастни хора, които дариха парички за каузата ми. Да, наистина. 100 000 лева са страшно много пари. Много трудно се събират, събраха се. Благодарение на добри хора, които са човеци.